Над 500 любители на моторите се събраха рано сутринта на Коледа, за да се включат в благотворителното мотошествие. Винаги мото Коледа има благотворителна цел и да вземем децата, които са лишени от родителски грижи с нас, на една забавна обиколка на Коледа. И средствата, които съберем, да ги дарим за една добра кауза. Тази година целият град Велико Търново се обедини около Асия Смолецова, която има нужда, от лечение и средства за да се осъществи. Затова нашите пари ще отидат в нейната банкова сметка, след като свърши събитието. Стотици търновци излязоха по улиците на града, за да видят шествието, предвождано от шейната на дядо Коледа. Усещането е великолепно. Най-хубавото е, че всеки един моторист е тук, раздава газ. Забавляваме се, все пак това нещо е направено благотворително и се радвам наистина, че събираме немалко хора и ще обикаляме в целия град. Ще бъде много интересно, просто нямам търпение общо да видя какво ще се случи. Най-хубавото чувство е да си на мотор и винаги да помагаш когато можеш. И се надявам всяка година да се събираме по същия начин. Емоцията е много голяма, радват се децата, махат, всичко е перфектно, да са живи и здрави, да вярват в Коледа, защото един ако не вярва, никой не вярва.